Добър вечер! Започват спортните новини на Българската национална телевизия. Левски се класира за втория предварителен кръг на Лига Европа след драма срещу Апоел Бершева. Сините елиминираха израелския отбор след 0-0 в редовното време, 1-1 в продълженията и изпълнение на дуспи, при които блесна Светослав Вуцов, отразил 3 удара на противника. За да се стигне до бурната радост и носенето на Светослав Вуцов на ръце, сините привърженици и футболисти трябваше да проявят търпение и да изхабят доста нерви. Още веднъж Апоел и Левски завършиха 0-0 в редовното време, след което в последната минута на първото продължение израелският тим откри чрез Тургеман. Червен картон за тима от Бершева върна надеждите на сините и те ги възродиха напълно с гол за 1-1 на Мустафа Сангаре. При дуспите имаше един герой на игрището, вратарят Вуцов, който отрази първите 3 удара от бялата точка на Апоел и улесни значително задачата на съотборниците си. В такива моменти най-важното е да останеш спокоен, да бъдеш здрав психически, да не се подаваш на емоциите и всичко се получава, когато се фокусирам върху целта. Стражът посвети успеха на покойния си дядо, легендарния Иван Вуцов. За него посвещавам тази победа и цялото им представяне, заради това, което той е направил в Левски и следата, която е оставил и че аз вървя по неговите стъпки. Господин Сираков, как бихте определил представянето на Светослав Вуцов? Нормално за него. Това му е работата. Не случайно Светослав Вуцов е в Левски. Ние затова го привлякохме, защото знаем, че има много добри качества като вратар и той е един от стожерите в отбора. Сините постигнаха нещо рядко срещано в клубната си история, отстранявайки съперник в евротурнирите след дуспи за първи път от 49 години насам. Единственият подобен случай назад във времето е срещу славния Аякс през 76-та. От тогава столичани неизменно губеха, ако трябваше да бият удари от 11 метра, включително срещу Олимпия, Любляна, Штурм Грац, Спартак, Тарнава и Хамрун. Левски показа от всичко. Така че не е само характера. Аз мисля, че може би имахме късмет, че те не са на това ниво на подготовка, на която бяхме ние. Отговорността на плещите се усещаше, но виждам как функционира клубът и колко задружни сме всички, като семейство. Обичам да виждам всички толкова щастливи. Нашият вратар беше чудесен. За Левски предстои португалски ребус. Брага, като първият двубой ще е в София на 24 юли.